I'm your DJ. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Дами и господа, уважаеми гости, здравейте! Добър вечер и добре дошли в центъра на областния град, в легендарния ресторант Аида, преобразен до неузнаваемост. Добре дошли на атрактивното и невероятно ретро парти. Уважаеми дами и господа, невероятна радост, чест и удоволствие за мен е да ви представя доайена на дискотечното движение в България, Петко Василев! И така, уважаеми гости, дами и господа, за мен е удоволствие отново разказано тук точно в центъра на планета Хюстън Сити. Ресторант, дискотека, механа Аида била и ще бъде сборище на актуални съвременни хора, които умеят не само да се трудят в бизнеса коректно и да се веселят. Както виждам, заведението е пълно до предел, така че благодарство за собственика на заведението, организатора Диджей Пенков. Благодарство за нашите колеги, които се отзоваха на нашия повик да бъдат гости на тази мила вечер и да участват в тази невероятна дискотечна вечер. Удоволствие за мен да ви представя доена, банката там отдясно, както го виждате, там където е купона, там е Иванчо Бомбона. Спря човека да пие, не за друго. За мен е удоволствие да ви представя и нашия специален гост DJ No. 1, доктор Тонев, първият носител на DJ Профи лигата на специалната награда за творческа дейност и разбира се за човек, който е влял и кипял в дискотечните вечери на цялата страна. Другите имена няма да ги изброявам, но не мога да прескоча моя приятел и колега Ретроспектри, доктор, заслужил на науките, Даскал Ботев там отдясно. Спешъл диджей, Алито и цялата негова компания също в червено, облякан там и облякан по онази музика, която предлага в едно специално предаване на създадено от Диджей Пенков. Така че няма да изрещам много хубави хора тази вечер са си решили да бъдат срещат тук на територията на ресторанта Аида. Както виждам там нашите хора от Клуб Фиго, за Сливен, за Ямбол, за всички, които са наши гости, благодарство, поклон. А сега имам предвид, че именно тя музиката, любовта ми към музиката ви е събрала в това заведение. Точно по този повод започвам тематично с една любима моя песен и на диджей Пепи Сталев, защото ние сме дуета PNP и сме работили цели 15 години заедно. Така че Power of Love, Jennifer Rush, очаквам всички кавалери да поканят своите дами тук по вертикала и превърнат вечерта им гала. За най-дискотечно обляканата дама сме подготвили специално изненада и награда, разбира се, малко по-късно сега. Power of Love, Jennifer Rush. За
За семейство Никола ми специално. Тони дето хруска само шоколадени бомбони. Айде сега. Хит трепач. За всички, които следват X-Factor и чукат това парче, изпълнено от една начинаеща дама, която съм сигурен, че за бъдеще ще бъде топ звезда на поп-музиката на планетата Земя. И така, уважаеми гости, дами и господа, тази вечер диджей гилдията на територията на Хюстън Сити ще направи всичко възможно, за да бъде тук по пълн-веселба. Точно по този повод ви навеждам на тематиката с хита Last Night at the DJ Set My Life. Разбира се, 12-инча ремикс версия K-Zone. Да се надяваме, че там дамата облякана с най-специален дискотечен туалет и компанията ще се появят на дансинга, пък и всички, които обичат да разкръщат своите храници тук при нас. Защото тук сме не по маса да стоиме чашча да броиме, а да се веселиме, нали така? Продължаваме да търсим вашата кръвна група за участие на дансинга и стига до още едно специално парче, което изкача от шаблона, но си е еталона. Защо да напомня за кой да е за краля Майкъл Джаксън, разбира се в изпълнение ремикс версия на Джакъл. Надявам се всички вие знаете да ползват това парче, така че очаквам ви на дансинга. Майкъл Джаксън и още един кавър, още една версия, която ни предлага точно тук в центъра на планета Хюстън. Не кой да е точно Тупак Шакюр. Oh no, I'm telling you,
Здравейте, добър вечер и добре дошли и от мен. Само две думи от моя страна. Искам да поздравя всички мои колеги и приятели, тези, които тази вечер уважиха нашето събиране, труда, който положихме, за да организираме това събитие и труда, който ще положим, за да ви забавляваме тази вечер. Искам да поздравя моите приятели специално от фирма Ива Стил, най-добрите плочки в града. Нашите приятели от фирма Rolling, не на последно място. Специално моите колеги от Сливен, от Ямбол, от Черпан, Насе, специално за тебе, братко. Благодаря ти и поклон за това, че уважихте партито. Администраторите на групата във Facebook Retro Dance Music Club и всички вие приятели, които тази вечер ни уважихте, за моя приятел Миро, Митито, за цялата компания от книжарния бизнес. Започваме вече от тук до там, уважаеми гости, да редим шаблон за шаблон, 100% дискотечна музика, заедно с невероятна и скандална планета, да вземем по отношение поп музиката, а това са Мили Ванили. Разбира се, някои от вас се подхилкат, но ние трябва да поздравим Ролинг с едно кавър парче на любим изпълнител за него. Говорим за Род Стюарт сега. Нека чуеме кавъра за Ролинг и компания. Do you think my sexy? Говорим за секси, 100% хит на не кой да е на Master Rod Stewart, специален кавър на Entrance за Ролинг и компания. Специален кавър версия Entrance. Get up and move the notch. Let me see how you step and move the really got one shot. So hit that spot like one. Come baby, come. Специален позъл за дамата от бяка на най-дискотечно тази вечер. Ще има и бутилка шампанско награда малко по-късно сега. Keep on rolling! Мили Ванили! Все още не сме влезали в шаблона, но и него ще го наложим, защото си е талона. А сега за първите на нас и Галена Кей.
защото може невероятно да танцува. Това сега започва в центъра на планета Хюстън Сити. Механа ресторант, дискотека Аида. She's fresh. Baby, I like it, okay. Какво е положението там, Парфиго? Good Life, Fancy Ceramics. От тук натам се вие, защото за вас работим и ние. Айде сега бяката!
което се нарича шоуто Бомбе, това ще ви дарим тази вечер. Диджей гилдията на Тиндорна Кюстон, заедно с нашия колега диджей Number One Доктор Тоне. А сега! Абе, прави го както само ти можеш. Яко! Продължаваме за всички вас, които са направили правилен избор и отново за кой път, повтарям, сте пак при нас. Чудото на 21 век, ресторант, механа, дискотека, Аида! Да говорим, свърша за дискотеките в Кюстон Сити. Ей така ще я караме в ресторанта, колко му е. Това е положението там отдело от трите вълшебни дами. За вас и компанията. Прави го както съм те учил преди 45 години. Пак го казвам и не аз и доктор Чуков, но и всички знаят. Кой танцува, той не боледува, така че продължавайте в същия дух. Responsible Specially Spike Production. Да чуете за първия човек на дансинга, пожела да чуе супер хита Се Упсе кавър версия на Снап. Започваме с черна музика за бери хора. Яко фънки, за да нямате в живота спънки. Got class, fans, a whole lot of style.
Специално за най-големия майстор на техниките в Юзо България. Венци и компания. Like a